Съдействие за услугата по уреждане на вашия статут в Обединеното кралство. Схема за уседналост. По схемата за уседналост, българските граждани могат да получат временен статут на уседналост, присетъл статут или статут на уседналост, сетъл статут. За придобиване на статут на уседналост ще бъде необходимо лицата да са пребивавали на територията на Обединеното кралство в продължение на 5 последователни години. Ако лицата не са натрупали 5 години пребиваване, то те ще могат да кандидатстват за временен статут на уседналост при сетъл статут. Когато кандидатствате и получите решението, то идва на имейл и има атачмент, като това, което виждате тук, е как ще изглежда, когато получите решение за постоянен статут. Каква е цената на услугата? Няма държавна такса. Нашите цени са 100 паунда за възрастен, 50 паунда за дете, за семейства с двама възрастни, децата са безплатно, т.е. стават двама възрастни и две деца за 200 паунда. Цената се плаща авансово и се задействаме до 5 дни от получаване на таксата. При контакт ще ви дадем данни за плащане. Какъв е срока за получаване на отговор? Документът за уседнал статут обичайно се получава до 2 седмици от подаване на апликацията. Ние не можем да дадем 100% гаранция за решението, което Home Office ще вземат, но даваме гаранция, че от наша страна работата ще свърши професионално. До сега може да се каже, че 99,99% от нашите клиенти са получили това, което са искали да получат. Ако решите да се възползвате от услугата, свържете се с нас и ние ще ви предоставим бланка, която да попълните. При попълването и ще разберете и какви документи следва да подготвите. Как можем да ви съдействаме? Ние ще ви консултираме, ще попълним апликационната форма за вас, ще прикачим документите и ще ви регистрираме като кандидат. Извършването на услугата може да стане или като се срещнем лично с вас в нашия офис, или дистанционно, без да е нужно да идвате. Какво да направите вие? Свържете се с нас, за да попълните необходимата бланка и да предоставите необходимите данни и документи. Нашата фирма предлага над 100 услуги, измежду които имиграционни, счетоводни, социални помощи и надбавки, квалификации, обучение, съдействие за кандидатстване в британски университети, преводи за страховки, кредитно досие, имаме ипотечен брокер, предлага административни и други услуги. С нас може да се свържете на телефон 077-8606-7076 или имейл info@helpfulbg.co.uk.